изведнъж светло и къде е това момиче, което е разследваше? Пренес ме Блек. 100% е тя. Веднага трябва да звъня на Изабел. Хайде бързо. Хайде. Изабел, бързо трябва да дойдеш в Даскало. Защо? Бързо, нямам време да се обяснявам, чакам те. Изабел! Човек, нали ти казах колко странни неща стават в дома, когато се прибирах след Тео и беше станало много тъмно. Обаче буквално бях там и осъзнавах, че нещо съм забравила и когато си казах, че пратката по математика буквално някакъв глас, не съм сигурна, че беше за мен, буквално зад мен беше зад мен и го прошепна, после изчезна и просто стана светло изведнъж. Просто човек трябва да се вместил. Да, хайде. Обаче е заключено. Трябва да вземем на Митко. Така. Ало, Митко, долу сме. Спешно трябва да ни отвориш. Добре, айде. Хайде. Отвори. Добре, стигнахме. Момичета, за какво сте дошли? Митко, трябва да поговорим за нещо много важно. Добре, хайде влезите, ще вечеряте нещо. Добре, потърсете в YouTube за YouTube? Или добре да е Google. Потърсете за това, че ти буквално ще престъпното те. Погледни, човек. Какво? Ето защо Рене сме това. Я. Преди 10 Искаш да ми кажеш, че майка и Рене сме, че Блейк, с чето е вампир и тя също е вампир и хапят хората. Да, чакай малко, те трябва да са безсмъртни. Тогава майка и как е умряла? Чакай, какво? Трябва да имат някои врагове, нека Знам какво е станало. за враговете им. Знам. Те са под прикритие. Пише, че има... Те са под прикритие. Няма как да е друго. Трябва да са под прикритие, щом вампирите са безсмъртни. Те са под прикритие, че майка е умряла. Тук пише, че имат едни врагове и те са въркулаците. Какво? Тоест има въркулаци и вампири и въркулаците са се опитали да ги победят. Това става много страшно. О, да. Човек. Какво е това? Не. Нокът на вълк. Не. Вълци и вампири. Не искам да съм вълк. Не. Не може да бъде. Сигурно спя. Първо поне не си вампир от тая лудата. Второ сме си глечките. Да, ама ти не разбираш ли? Не искам да съм вълк. Аз също. Чакай, сигурно спя, сигурно. Това е сън просто. Дай да се... Не спиш. Не може да бъде. Митко! Какво има? Бях до туалетна. Какво пищите? Чувате се? Да не казвам откъде. Какво станало? Човек. Виж. Ние сме вълци. Не. Убивате ли? Ами, за сега не. Сигурно трябва да станат и други неща. Но не знам. Ще ви имам доверие за сега, но наистина... Ако ни поръчват още... Но се знае, че вече сме част от вълците. Добре, ще си мисли за по-нататък. Надявам се не ставате още вампири. Или там, де вълци, де обърках се. Да, не знам как се случва. Ох, човек, поне не сме вампири от оная лудата. Да, не знам как стана това. Да.